Здравейте, геймъри и геймърки! Аз съм Zach579. Добре дошли в днешното видео на The Farsword, сезон 2, епизод 3. Днеска вас на 4K има рожден ден, нека да им го честим, да е жива и здрава и да но направи скоро 200 абоната. Това са моите пожелания към нея. И сега нека да преминаваме към сериозната част на видеото. Днеска реших да ни съсипя и рождения ден, като реша да я пранкна. И тя естествено няма да разбере, защото в момента е такова време, когато никой не играе в сървъра и аз съм сам и мога да си виря на спокойствие. В момента сме само да кажа на най-красивата точка на този сървър, а именно в синята база. Днеска съм решил тежко да ѝ променя къща, защото както знаете, ако сте гледали новия клип, тя си завърши къща. И аз съм тежко решен да направя цялата ѝ къща в синьо. Тя каза, че не иска нищо синьо да има, ще се сипа малко така, представите. Чакайте да вземе и ето това. Не искам такова да загубвам. Ето виждате, само да ви покажа какви сини неща имаме. Тези всичките неща ще ги постелим в къща на вас, като заменим всичко червено с синьо. И да видим какво е отмъщението, защото аз го чакам от изключително дълго време, още от The Farsword сезон 1. Но тя още не ми го е върнала и аз решавам просто да направя втори удар, за да може да я мотивирам, защото ми е скучно. Аз очаквам вече пранк, сега как да се кача, супер. Предявате този клип, може да оставите по имайк, да се абонирате за моя канал, за да има още такива видеа, защото вече почваме сериозните пранкове и всичко. Както виждате, много тежко съм се подготвил, това беше горе-долу 40 минути игра, трябваше да намеря самото синя гора, за да взема ето само тези две. И знам, че се изложих, защото не забравих да взема дърво. Но да, вчера по време, докато вас снимаше, аз построих ето това и мисля, че много добре се получи, поне според мен. Направих го такова, да си личи, че е яко, старинно. И да, имам спонсори, makeviews.bg. Ако искате, може да позорят. Ако искате, може просто да си обработите клипа с 22% отстъпка, с так, 20, ето. Да, пръцканата за богове, хаштаг пръцканата за богове, хаштаг бутим и каквото не. Аз забравих, че съм написал тази табелка и забравих какво пише на нея. Нека отиваме към базата на вас, защото в момента дълго време ще си скачвам, това няма да е интересно за вас. Така, най-накрая сме тук, след 3 минути ходене и лагване. Също така забравя да кажа, че има лилав отбор вече и къщата ми е ето там. Има доста нови промени в сървъра, например като това дърво, защо да пръсте акация, никой не знае. Бяха, както ви казах, ако сте гледали миналото ми видео, там за стилката намерихме Ender Portal и както виждате в момента съм направил пътека към от всички бази да отидат към портала, за да ми е по-лесно и да не минават през хаштаг Bootin базата. Така, както виждате, къща им е така доста хубава. Но както виждате, водата е синя, което значи, че щом водата е синя, диамантите са сини, значи, че и къщата ще е синя. И да, само ето не знам дали това може да се поставя на този вид. Така, нека да махнем растението. А, може, супер, супер. Ето, готово. Сложихме вече началото на пранкът. Само се надявам никой да не влиза по време на това. Имам златни ръце, няма да им ги грифа, няма да им грифа нещата, само. Сега това ще го върна, няма да им грифа нещата, аз заменям неща. Защото така, аз не грифа, не съм такъв. Нека да сложиме тези други три огъня. Така, първи син, втори син, трети син и виждате, че все едно даже къща им е. Вече виждате, даже все едно къща им гори, защото все едно е обявен пранк война. О, там са имали още едно. Добре, ще направим още. Нека да започваме. Както виждате, аз имам братва, която да запазва блокчета, така че ако те си ги искат, евентуално, защото знам, че много ще им хареса. На червените, така новият ремодел на тяхната база, но ако евентуално си ги поискат, нали, аз ще ги запазя, защото грифенето е лошо нещо. Целта на сървъра не е да се грифим, а да се забавляваме. И една част от забавлението е пранковете. И в момента аз пранквам вас. Тя вас единствено може да ме пранкне, когато аз купая.
Но тя още не се е сетила, така че вас ако гледаш, просто можеш да ме пранкнеш, докато копая. Защото иначе няма никога да можеш да ме пранкнеш, ха-ха. А и аз не мисля чак толкова много за пранковете, защото знам, че ако мисля много за пранкът, аз просто няма да се махна от базата си и тя няма да има шанса. Така че само кажи кога. Само аз ще ти казвам кога съм, нали, не съм в моята база. И да. Тъй. Вече виждате как по-такова, по-просторно, по-хубаво изглежда тяхната база. Ма, да. Виждате как колко по-такова, колко приятно изглежда, като е в синьо, а не като в гаден червен цвят. Виждате такова по-приятно ви стае, даже тук. Ето, виждате, като сложите два сини прозореца, не ви ли стана така по-хубаво? Даже се сетих, че имам три сини легла. Защо просто не ги сменим? Защо не сменим леглата? Това е глупаво, да не са сини леглата. Ето, може даже, аз знам, че вас беше направил. Знам, че къща има брутално, но да. Знам, че има бели легла, а белите също не са хубави. Хаштаг бутим. Защото този пранк го правя за вас. Така, както виждате в момента, къщата им почва да става синя. Това червено стъкло ли? Ще го оправиме. Do you like my sword, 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 my diamond sword, sword? You cannot afford, afford, afford my diamond sword, sword. Even if you got good, I have a patent. No one else can make a sword exactly in this manner, manner. Welcome to my manner, manner. I can swing, swing, swing my sword, sword. Whenever I get bored, bored, I can swing my sword, sword. I can swing my sword, sword. Once I hit the floorboards, but I had it restored. And it was expensive, but it was a write-off. Swinging is my business, and by that I mean swinging swords. Please do not ignore, do you like my sword? That was rhetorical, you know I am the oracle. I know you like my sword, it's made of freaking diamonds. See if you don't, you're lying, boy, that would be fine. Because it is awesome, and you're probably jealous. I can bring my sword, sword, cause I am the Lord, Lord, Lord of diamonds. Shut up! Do you like my sword, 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 my diamond sword, sword? You cannot afford, afford, afford my diamond sword, sword. Even if you got good, I have a patent. No one else can make a sword exactly in this manner, manner. Welcome to my manner, manner. I can swing, swing, swing my sword, sword. Whenever I get bored, bored, I can swing my sword, sword. I can swing my sword, sword. Once I hit the floorboards, but I had it restored. It was expensive, but it was a write-off. Swinging is my business, and by that I mean swinging swords. Please do not ignore. Синьото винаги е най-доброто. Виждате колко хубава става базата й. Просто тя трябва да ми плати за това, което направи за нея. Виждате, всичко и става в синьо. Това е... Това не знам само как ще реагира на това. Хора, са искам да залагате каква ще бъде емоцията и какво ще бъде физиономията. Ще я помоля да бъде фейскам. Да мога да изснема физиономията. Искам да видя физиономията, защото ще е смешна. Много смешна. Ето, виждате, в момента виждате какъв подарък правим на вас. Видите колко по-хубаво стана тук, защо тези лампи са червени. Не. Те оранжеви, само все пак наподобяват червено, а трябва да са сини. Ето, виждате колко по-хубаво стана, ама тези прозорци са колко много грозат. Така че, сега започваме с така, махаме меча, защото ни не трябва. Трябва ни набраза с златни ръце, само за да не им, нали, така махам нещата, защото не искам да им, така. Упс, съжалявам вас, това беше наистина случайно, ще ти плъта едното стъкло. Само едното, защото го щупих. Колкото стъкла щупа без да ги върна, само тях ще плъта. Другите няма да плащам. Да си знаете. Така. Чайте пак да падна тук. Е така. За да им направим къща по-просторна,
по-приятна. Аз вече това го казах 3000 пъти. И ако подкрепяте това, което правя, може да смачкате лайк бутончето. Нека да направим 40 лайка. Можем ли 40 лайка? Това ще е нещо вау. Цели 40 лайка. Да покажете, че Бутим са най-добрите. Бутим. Въпреки, че има бутон на къща, няма значение, като има приятелна среща, да им помогне да покаже, че червеното вече не е на мода в Майнкрафт. То и синото не е на мода, но все пак. Всъщност в момента май да и червеното и синото са на мода, защото излезе недръбдително, но това са дребни подробности. Ето виждате, вече стана много по-хубава къщата, много по-приятна. Нека да ви покажем след малко и финалния резултат. С 12 минути се трудя, трябва да получа възнаграждение. Това е физиономията на вас. Така че вас, ако гледаш това видео, моля те, сваля ми се пръста, тук що. И също така, снимай се с фейскам. Искам да ти види физиономията. Искам. Ама, май няма да снимаш фейскам, защото няма да гледаш клипа, защото аз съм ви казал, че ако пише в самото нали, изречение пранк, или в самото описание, така и в самото име на клипа, ако пише пранк, аз съм казал да не се цъкам. Няма значение, ако всеки, за всеки случай, ако гледаш, виж как ти правя къща по-хубава, откакто някой си представила да бъде. Никога няма да стане по-красива от тази. Сега трябва да събра всичкото черно стъкло. Но след малко, след като цялото ми стъкло свърши, както и да я се умоша инстакт, така че със сигурност ще ми стигне. Няма да ни остане, но може би ще ми стигне да направя цялата къща на вас в синьо. Да видим как ще реагира наистина. О, аз мога там ли да стигам, бе? Оф, леле, но съм тъп, така да кажем. Това стъкло... Добре, защо всички стъкла червени отиват вътре в къща? Сега се обичат къщата, ма... Тя вече къща им не е червена. Защото хаштаг Бутим са най-добрите. Отново го казвам, що дразня. Знам, че ви дразня. Но няма какво друго да казвам. Искате ли също така да ви питам, е така, ако сте стигнали до този момент на клипа, ако сте стигнали до този момент на клипа, може да ми кажете как да си помогна с един Block Survive и дали искате още видео на Block Survive, защото се става доста трудничко. Например, вече няма дърво и аз трябва да си пазя това, което имам. Не, че имам предостатъчно. Но да, това става отделен. Това е отделна тема, но много добре се получава къщата, поне според мене. Ах, вас много ще се зарадва. Направо да ми отцепи главата. Направо ще ме разчелени. Но също така това не е, което планирам за последно. Защото, както знаете, кафявото е много близко до... Тъмно кафявото е много близко до червено. Което значи, че трябва да направим дървото малко по-светло. Ако се сещате какво имам предвид. Ако не се сещате, ще разберете малко по-късно в клипа. Така че останете до края. Ето, както виждате, вече почти цялата къща е готова. Но аз вече, понеже така много трудно става, ще спра и ще се върна след малко. Та, финалният продукт е готов. Когато спрях на пауза, се сетих, че може да направим още един малък апдейт, така да кажем, по тяхната къща. И така малко се повлякох и направих едно голямо нещо, преди да го видите. Искам да кажа, че си дружен ден вас и да му подаръка ти хареса. Един час и нещо пак ходих в недъра, само за да взема нали, в сините дървета. И да, малко се повлякох, както казах, но мен лично много ме кефи. Виждате как даже и торчове реших да направя сини. Виждате, даже отидох за още сини такива пушеци и реших даже малко си от синята гора. Да им сварня. Всичкото дърво е в мене. Всичко тук е в мене, освен етия. Щото ги оставих на едно друго място и ще им ги върна като поискат. Както и же тук има сини килими, синьо легло, сини фенери. Ако искате, даже може да ви покажа и тук. Та почва пак е стана така. Де знам защо.
Жал се още няма да правя повече, защото прекалено много ще ги така се сипя. А не искам да е толкова голямо отмъщението към мен. Както виждате, на всеки етаж съм оправил, но тук не ми стигнах. И това е проблема. Както виждате, в момента нямам такова и с тези двечките останаха единствените червени неща и единствено enchanting table, както винаги. Но както виждате, иначе няма нищо друго останало червено в тази база. Това е личното стая на вас, че ти кам. И доста се постарах, доста вече ме болят ръцете, не мога повече, така че мисля вече да приключвам клипа. Така че ако клипът ви харесал и искате още пранкове и да видите моята реакция, може да оставите по лайк, че да се абонирате на това каналче и също така може да ме последвате в Instagram, да бъдете в Discord сервера ми, всичко има линк до описанието. Аз бях Zack57, вие бяхте моите геймери, които останаха до края на този клип. Ако се останат до края на този клип, напиши хаштаг BootingForever. И после Майнкрафт за още такива видеа. Чао, чао и до следващия път.